сестра ми, ние всъщност си разделихме темата на половина и аз ще ви споделя визията, която ние имаме за малките групи, а тя ще ви сподели как те могат да бъдат и всъщност един личен пример, по-голямата част, как те наистина се изграждат за Божия прослава. И това, което искам сега е за момент да си представите от какво има нужда светът. Какво има нужда в момента светът да се случи, за да може да се случи една промяна. Хората ходят на работа всеки ден. Връщат се много уморени и единствената им работа, като се върнат, да мислят как да мисионират целия свят. Нали, след като приключи работния им ден. И когато дойде събота, първата им работа е как ще мисионират още по-ефективно, защото ще имат цял свободен ден, който обаче всъщност им се ще да се отпуснат в меките си легла и да ги уважат най-после те легла за малко повече време. Това обаче, това ли е начинът, по който ние ще можем да завършим Божието дело? Може ли да го направим? Не. Има една друга визия. И Елън Уайт казва, че тя вижда светлинки, които те се увеличават и отново се отива на ново и на ново място. То е едно видение, което тя има и всъщност тя има цял ред видения, които са за това колко е важно ние да не само да разпространяваме. Едното видение беше как светлинките се разпространяват на много места, а другото видение е как едни хора отиват да берат капини и отиват на много по-далечни места, докато тези, които са в краката им, те ги тъпчат. Това видение беше за това как трябва да бъдат оценени хората, които са около нас. А другото видение е как ние не трябва да се задържаме на едно място, а да споделиме истината на много места. Така че тези две видения, те наблягат, ще помоля, който има желание да слуша, да слуша. Тези две видения наблягат на две различни неща. На това как ние трябва да оценим най-близките си хора и да ги доведеме до разбиране от Христос и в същото време как това движение трябва да се разпространи навсякъде, като огън. Разпространението също става чрез малки групи, но малките групи са най-вече за нашите близки хора, които ние не трябва да пропуснем. Колко хора не им се обръща внимание в църквите, колко хора умират от липса на духовна храна, колко хора умират от липса на духовни преживявания. Представете си една група от младежи, 5, 6, 10 души, които се събират по няколко пъти на седмица. Те може би ходят да тренират заедно, може би ходят да готвят заедно, може би си помагат един на друг, молят се заедно един за друг и мисионират всяка седмица. Избират се един ден, в който отиват някъде и извършат някаква мисия. Планират заедно нещата, обсъждат ги, подготвят ги. След това идва ваканция, идва време, което има свободно време. Те се събират и се хващат. Отиват в съседния град и правят здравни изложения. После отиват в следващото село, където правят медико-мисионска работа върху болните хора. В следващото село отиват и провеждат курс за обучение на млади семейства, как да се справят с трудностите в живота. И пастори, и старейшини идват и им помагат, когато нещо им липсва, им носят презентации, храна, карат ги с коли. Единият човек има кола, другият човек има пари за бензин, другият човек има ентусиазъм да говори, а друг може да направи презентациите, трети може да пее, друг може да свири. Всички могат да пеят общите песни. И всички имат ентусиазма и желанието да свършат нещо. Ако в една църква, като да речеме, вземаме Солунска, в която има около 100 младежи, и това са само 10 души, една групичка от 10 души реши да го направи това нещо. Ами ако останалите 90 решат да се разделят на групички по 10 и решат да го направят това нещо. И през една ваканция един избере един маршрут. Сопот, Карлово, Калофер,
И така, съвсем произволно го казах. А другата групичка реши Бобов дол, Благоевград, Дупница и така нататък. Да отидат да направят нещо. Мислите ли, че няма да има по-голям успех Божието дело, отколкото има в момента? Значи нашата активност, от нашата организирана активност има, как да кажа, зависи Божието дело сега. И една група от млади хора, които имат желание да подкрепят и с ентусиазъм да се включват в разпространението на Божието Слово, когато църквата го организира и дори когато църквата не го организира. Защото ние имаме и лично служение. Нали, има отделно лично служение. Когато църквата не е успяла нещо да организира, ти отиваш, организираш го с твоите приятели наоколо и това става едно лично служене, което не е забранено. Никой не може да те спре да го направиш. Напротив, Господ те окуражава да го направиш, след като Господ те е призовал за нещо такова. И така виждаме една такава визия, при която едно движение се ражда и се раждат различни групички на различни места, към които се включват други хора постоянно. И те виждат тази мисия, научават песните, научават за идеята, включват се в тази идеология и Божието Слово се разпространява. Искам да ви споделя в студентски град, когато бяхме преди години и моята сестра беше там, ние имахме визията да разпространиме идеята за креационизма, за сътворението сред студентите. Това ни беше целта. Целева аудитория, студентите в студентски град. Идеята да представим идеята за сътворението. Към тази мисия се присъединяха няколко човека от самите студенти. А някои дори искаха да дарят пари, за да ни помогнат на това нещо. Но най-важното беше ентусиазма, с който някои просто ни подкрепяха. И казаха: ева, шапка ви свалям за това, че сте решили да кажете тези неща, в които вярвате и да ги представите пред нас. Едно такова движение, едни такива хора, млади хора, които дори да не са млади, всеки с талантите си има силата да променя. Има силата, където и да се намира, каквото и да се случва, да променя средата около себе си. И в същото време ние имаме нужда да се освещаваме самите себе си, Бог да ни освещава. Има един много дълбок принцип, не знам дали сте го забелязали, когато спрем да мислим за себе си, тогава нашия характер започва да се променя, да се видоизменя. Отидайки в студентски град, ние отидахме в началото с идеята: ето, ние имаме истината и ще я споделиме с хората. Когато отиваме там, всъщност ние разбрахме, че ние сме едното нищо. Да, имаме някакви истини, които са много полезни, хората наистина питат, обаче ние сме едното нищо и хората имат огромни нужди. Хората имат огромни проблеми, огромни нужди и виждаме как хората приплакват, и когато ние виждаме лицата им, на млади хора като нас, подобни на нас, тогава и на нас ни става свивани стомаха, свивани сърцето. Искаме на тези хора по някакъв начин да им помогнем, защото са преживели големи трагедии, големи разочарования, трудности и така нататък. И те търсят някаква истина, търсят нещо, с което запълнят живота си. Младите хора търсят някаква перспектива в този живот. И това, което може да им даде тази перспектива, е Христос. И това, което може да им даде смисъл и мисия в този живот, това е мисията, която в духа на пророчеството е записана. Да се водят хора към физическо изцеление, медико-мисионската работа, да бъдат научени на правилните принципи, как да живеят здравословно, как да избягват тези ужасни заболявания и всички тези и всички други неща, които са поне най-лошите от тях. Даже имаше един списък, бяхме принтирали едно картонче от двете страни с най-вредните и го раздавахме на хората, за да могат, като влязат в магазина, да си го обръщат така и да проверяват различните продукти. Една такава мисия би привлякала огромно количество от хора, защото хората искат да помогнат с нещо на обществото. Те виждат, че нещата деградират, че отиват на зле, и все още има хора с добри сърца, които, ако бъдат правилно обучени
И ако му бъде представена тази идея, те биха се включили. Но това, от което се нуждаеме, са лидери. Това, което се нуждаеме, не са лидери с уменията на лидери, а са хора, които биха отишли и биха започнали със смелост една такава дейност и Господ ще им помогне да водят хора към Христос. В библейския смисъл лидерството означава да излезеш напред, за да можеш да доведеш човека към Христос. Излизаш напред, когато човека се обърне към теб, ти му показваш Христос вместо себе си. Това е библейския модел за лидерство. А не човек, който винаги ентусиазира, който винаги води нещата и така нататък. Да видят всъщност Христовата визия. И това, което те да си спомняте, не някой, който седял отпред да им говорил, а да им е в главата идеята, визията, да видят Христос действаш чрез тези хора в това място. И как ти също можеш да си полезен в една такава дейност.